Здрасти хора, включваме се с един малко по-различен влог. В град Шумен сме и ще посетим Шуменската крепост. Така, приятели, вече сме в Шуменската крепост, разположена в местността Хисарлък, най-източната част на Шуменското плато. Доста интересно. Долу в описанието, между другото, ще ви сложа информация за Шуменската крепост. Няма смисъл да я чета от табелата. Интересно място. Ще ви снимам малко по-обстойно. Защото не съм се правил труда да гледам в YouTube дали има видеа за Шуменската крепост. И просто интуитивно минаваме през Шумен и реших да снимам. Тъкво, между другото, щях да се качвам. Но хората са написали, не се качвам. Да, то наистина е за мен. Хората едно време са правили, между другото, много интересни крепости. И нещо сега не искаш, не може да го направиш. Горе-долу в този регион е и крепостта Овеч, където бях ходил миналата година. Интересно. До крепостта Овеч, между другото, ходях с мотора, така че, ако ви е интересно, ето отгоре ще ви излезне. Имаше много емоции с мотора. Къде избираш да минем? Отдолу нагоре или отгоре надолу? Между другото, това много ми наподобява точно на крепостта Овеч. Пак е така подобно, само че там е доста на по-висока надморска височина. Щерна. Какво значи щерна? Нямам идея. Водоем. Къде го? А, да, водоем. Так му ще да кажа, че ще го търся в Google. Водна щерна. Ими хората са го измислили. Интересно. Интересно направено. Между другото, си мислех, че гледката ще бъде доста по-интересна надолу, обаче не е. Доста интересно. Дано да има, между другото, е там от точно от стената по-яка гледка. Мислех, че ще бъде една идея по-яко. Чакай да снимам най-високата точка в крепостта и да снимам какво се вижда от най-високата точка. Римска улица. Тясна. Римляните са били слаби. Югозападен край на крепостта. Как е било? Доста интересно. Е било жалко, че само основите са останали, няма как. Всъщност не няма как, ами не са го възстановили. Както е било. И се открива уникална гледка. Аз точно това чаках, между другото. Уникална гледка към град Шумен. Надявам се да се вижда добре, приятели. Гледката наистина е много хубава. Не е кой знае каква голяма надморската височина. Както пишеш на табелата, около 450-460 метра надморска височина, но е красиво.
така, посетихме музея. За жалост, обаче ни дадаха да снимаме, защото... Не знам защо ни дадаха да снимаме. Що ни дадаха да снимаме? Защото по принцип не може да се снима. Но не се правят копия на... Да. Най-вероятно, за да не се правят копия. Бих си направил един пръстен от... Мед. От злато от мед. Така, нещо интересно, което... Имаше и от бронз, повечето бяха от бронз. Имаше и от бронз, да. Нещо, което беше много интересно, е, че жената ни каза в музея, че за първи път се споменава името на България доста по-рано от 681 година. 450 година беше, нали така? Се споменава за първи път името на България. Другото нещо, което със сигурност и ти не го знаеш, името на Шумен, откъде произлиза. Така, тук между другото е било църквата, само да ви покажа, защото най-вероятно няма да виждате табелката, и тук е била църквата. Така, а за името на Шумен произлиза от цар Симеон. Оттам идва името на Шумен, но едно време не са казвали цар Симеон, а са казвали цар Шимеон с Ш. И оттам идва името на Шумен, на град Шумен. Така че това беше наистина много интересно и за мен. И така, ами отиваме към стената, да се качим горе, да поснимем пак яки гледки. Той малко ми прилича на Балдуиново такова, Търно. Така, в далечината, как се казва, че той е големия монумент? Знам, че е създаден през 1977 година. Комунягите. Тук е много интересно. Така, приятели, горе се качих на флага и избързах да слезна, че не беше много редно да се качвам, обаче за вас да може да принеса в обстановката, правя от време на време глупости. Така, ще се отправим вече към портите, за да се тръгваме. Ако ви е харесал този клип, не забравяйте да ми ударите по един лайк. Какво правиш, крадеш камъни? Вземи по-голям ли, като вземаш земи? Ще гласа. Може да се абонирате за канала, знаете, качвам всякакви мотивиращи и спортни видеа. Тук сега в момента съм при дилема дали да се кача по тия стълбички, обаче май не дават хората, така че няма да правя глупости. Е така. Ами повечето неща, между другото, съм ви ги снимал. Така че, ако има нещо, ще се включим пак отново. Това, приятели, и като за край да ви снимам паметника на Вера Антонова. Тя е основала, всъщност, тя се е заела с първа с реставрацията на това интересно място. Така че, чао от мен!